Здравейте хора от YouTube! Не можах да направя Minecraft толкова дълъг клипа, 4 минути, ще да е 10 или 11 минути или 1 час. Ма прекъснах, не можах да направя толкова дълъг клип, 4 минути колко секунди не помня. Значи до вечера или после ще направя още един клип на Minecraft и надявам се да не ме прекъсва тогава. Това няма какво да кажа. Лайвстрим ще има в петък, надявам се. Не знам дали ще има в петък лайвстрим. Или чакайте да видя на календара. Значи 26-ти пускат GTA 5 новата версия. Значи да, петък сигурно ще има лайвстрим. Не знам, ще кажа в другия епизод. Но ако не видите качен епизод и на заглавието, ако не пише лайвстрим, ако не кача клип до петък, значи няма да има лайвстрим. Ако кача, значи ще има лайвстрим. Ако не се харесала, ако сте контакти, се абонирайте за моят канал. Също така имам и друг канал, който възможно най-често качвам.